Здравейте, мили мои приятели! Днес ще ви покажа вече разклонените на 4 върха патладжани, както и ще ви покажа нещо, в което съм сигурен, че не го знаете. То се нарича засенчващи листа. Така, сега вече сме на 4 върха. 1, 2, 3, 4 върха. Така. Сега, ето го върха. Това е върха. Поглеждаме надолу. Има колтук, ето тук отдолу. Най-вероятно, не най-вероятно, а ето го, само че съм го прекършил преди и е можа да стане на колтук, ми е станало само листо. Така, мерезливки. Тази година има много. Ето на другия връх. Колтук. Пак колтук. Точно под самия връх. Ето го на третия връх. Това е върха. Това е колтук. Тук отдолу има колтук. Там отдолу пак има колтук. И задължително поглеждате и долу. Не е невъзможно тук отдолу да има колтуци. Точно до пръста. Ето. Колтук. Колтук. И когато си чупите колтуците, много внимавайте с патладжанчетата. Защото ако го щупите сега, както ето сега стана, видите ли? Супер крехки са и са супер лесни за бутани, за чупени, т.е. да паднат. Рискувах един, за да ви покажа как просто с едно побутване с пръст, как пада. Много внимавайте. Ако го махнете сега, губите един плод. Ако го направите на 4 върха, губите 4 плода. Не е малко. Никак. Така, искам да ви покажа засенчващите листа. Ето. Ето го единия връх. Ето го втория връх. Третия връх е тук. И четвъртия връх. В моя случай слънцето горе-долу сега ми е, както съм застанал, ето така, идва изгрява оттам и се движи така. Само че по-нависоко, разбира се. И вече след обед е някъде там зад гората. Следователно, ако в момента застана така и ми идва зад гърба слънцето, това листо, ето това е засенчващото листо. Виждате ли го как е покрил другия връх? Ето го върха. Той затова е порасъл по-малко. Това листо му пречи. Защото този връх се храни няколко часа в деня, докато слънцето вече дойде и застане зад това листо. Ето. И чупите. Махате. Хоп, вече е открит. Може да расте. Ето. А това пък тук останал гигантски колтук. Закъснях с колтученето, защото така ми бяха нещата. Първо, колтука ми пречи на върха да расте. Второ, ето го засенчващото листо. Случаят е много малко, няма го щупя. Защото не е невъзможно да прекърша и тук върхчето. Затова просто ще го прегънете така. Ще го направя. То колтук трябва да се разкара. Колтук е, защото това е единия връх. Другия връх е успоредно на него. Ето го. Ето го тук другия връх. Ето го и четвъртия връх. Вижте го и този как пречи на онзи връх. А как ще си го измислите, така си го направите. Просто го измислете. Не се налага всичко да чупите. Този колтук се разкарва от живота ми. Тук долу има един малък. И той. Тук има един под върха. Също. Ето.
около тук, пак около тук. Това вече е върха. И поглеждаме отдолу. Ето. И не, няма да ги махна тези треви. Нека да ми се държат влага. Ето. Единия връх. Другия връх. Тук е четвъртия връх, който по-бавно се развива нормално. Няма как всичките да вървят на едно. Няма как да стане. Може да стане, ако в капковото им се подава химика или се пръска с химика. В моят случай няма как да стане. Един връх, втори връх, трети връх, четвърти връх. Един връх, втори връх, трети, четвърти. Не вижте го пак този листо, как е застанало направо върху този връх. Просто ще направя така. И готово. И да, много скоро ще има пътладжани. Ама в много скоро време. Прекрасни български пътладжани, български сорт пътладжани. Отгледане на българска земя, на истинска земя. Прекрасни български пътладжани. Бялото, което виждате, както тук в случая, това е доломитово брашно. Финно на прах. Тук тези дни малко капна дъждец, те се поизмиха. Супер! Растението го освоило. Останалото е отчува в земята. Скоро един човек ми развиваше теории, че трябва ли от 12 до 15 години да се освоило доломитовото брашно в земята. Добре. Тук на този корен, като съм сложил две лъжици, къде е доломитовото брашно? Къде е доломитовото брашно, дето съм поръсил целите растения? Какво? Измил го дъжда и то се е изпарило, изчезнало е в небитието. Ама няма нищо, всеки има право да се изрази мнението. Нали? Та, общо взето, това е, приятели. Ако имате въпроси, питайте. Също така, искам да помоля, ако има някой от вас, който гледа и има някакви програми, с които могат да се едитват клипове, да са... Ако искам примерно от 5 клипа да направя един, да изрежа кадри, да добавя кадри и разни такива неща. Има опит с това нещо. Моля да се свържи с мен. Защото в момента разбирам, че клиповете ми са доста непрофесионални и така нататък, но просто нямам опит с такива програми, реално нямам и времето да го правя това нещо. Ако има някой, който може и иска да ми помогне, нека да ми пише. На този етап не мога да му плащам някакви заплати, някакви работи. Казвам си го директно. Аз от YouTube не изкарвам нищо, правя го изцяло за вас, за да гледате, да взимате моите знания и да ги използвате, разбира се. Така че на този етап не мога да си позволя да му плащам. Ако има такъв човек, който иска да ми помогне, да ме научи, макар ако не иска той самия да го прави, моля да се свържи с мен. Благодаря ви много, че гледате моите клипове. Моля ви, гледайте ги до край, защото има важна информация, която аз съм придобил с много години опит. Наистина много години опит, с много мъки, с много труд, много блъскане на главата, много разходи и много други неща. Така че изгледайте ги до края, за да не се налага да ми пишете разни въпроси, които вече са казани многократно във всички видеа, просто защото вие не гледате клиповете. Аз за вас ги правя. Ако видя, че просто не се гледат, ще преценя, че няма смисъл да ги правя и да ми отнемат часове от времето и няма да ги правя. Благодаря ви много. Пожелавам ви да бъдете щастливи. Умни, разумни
мислещи. Деца на отца. И да творите. Спокоен ден ви желая. Благодаря.